Как да поддържаме добро чревно здраве? Консумацията на нездравословна храна, липсата на физическа активност, лечение с антибиотици и излагането на вредни химикали могат да нарушат чревния микробиом и да окажат негативно въздействие върху здравето на червата. Ето как може да поддържате добро чревно здраве. Приемайте пробиотични храни ежедневно. Добрите живи бактерии в продукти като киселото мляко, киселото зеле и в други ферментирали храни подобряват здравето на червата, като помагат за възстановяването на микробния баланс и за подобряване на храносмилането. Затова е препоръчително да включвате поне по една богата на пробиотици храна в ежедневното си меню. Увеличете фибрите в храненето си. Фибрите са храна за добрите бактерии, които живеят в червата. Приемът им намалява риска от стомашно-чревни проблеми. Подпомага здравето на дебелото черво и нормалната перисталтика. Ограничете свръхпреработените храни. Такива храни често съдържат изкуствени добавки и излишна захар. Подобен състав уврежда чревния микробиом и увеличава възпалението на червата. Хидратирайте организма си. Колкото по-добра е хидратацията на тялото, толкова по-добре функционира храносмилателната система. Нормалната й работа поддържа здравето на чревната лигавица и се предотвратява появата на запек. Бъдете физически активни. Движението подобрява подвижността на червата, намалява възпалението и подпомага разнообразието на чревния микробиом. Осигурете си достатъчно качествен сън. Липсата на сън може да наруши чревната флора и да увеличи нивата на хормоните на стреса, а това може да окаже негативно въздействие върху храносмилането. Намалете стреса. Повишените нива на стрес често се проявяват в храносмилателен дискомфорт. Напрежението повишава адреналина и кортизола в организма, което води до диария, запек, стомашни болки и киселини. Научете повече на Фарамар.bg.